Но преди всичко това е време да посрещнем първите си седмични коментатори за този сезон. Тя е родена в Хавана и във вените ѝ със сигурност тече гореща кръв, която лесно може да ви опари. Внимавайте. Започва да свири на пиано още на 6. Завършва консерваторията със специалност пеене. Бивш модел, част от култовата група Трамвай номер 5, политически и медиен съветник, експерт по маркетинг и комуникации, майка на 2 деца. Известна със своя труден характер, непримирим дух, безкомпромисност и способността да не се интересува какво мислят другите за нея. Време е да поканим при нас Оля Маркес. Здравей, добре дошла. Оля, добре дошла. Как си? Благодаря, добре. Впечатлена съм от това представяне. Изглеждам ужасно страшна. Благодаря. Но не изцяло, заповядай. Не изцяло, да. Значи... Имам време да се изложа. Имаш време да се докажеш в едната или в другата посока. Да. Винаги. Твоя воля. Ти си прати ли лятото? Аз изпратих лятото, което всъщност за мен беше 3 дни. О, да. 3 дни? Само. Е, това е най-плашещо в описанието. Да. И съм ужасно нещастна. Надявам се на едни още 3 дни до края на септември. Да станат 6. Оля, това тези единствени 3 дни, които успя да откраднеш за себе си, къде ги прекара? А, където целокупния български народ си прекарва лятото на Гърция. Okay. Да, нали знаеш кое е най-хубавото на България? Гърция. Гърция, да, да, знам. Знам в общи линии от моята къща до плажа в Гърция, доста по-близо от което и който и да е друг вариант за прекарване. Така ли? Защото аз точно щях да питам, ако почивката ти е 3 дни и трябва да стоиш един ден на границата, какъв е смисълът? Успях да мина между капките и нямах проблем с границите, нито в едната, нито в другата посока. Но нямаше и опция за нищо повече. Радвам се все пак, че си успяла да видиш Гърция. Ние като споменахме Радина Червенова, тя тази година, този сезон ще има нова рубрика «Работещи майки», а именно ето хора като теб и като Деси, разбира се, жени, които имате кариера, имате деца, имате семейство и въпреки това успявате да правите всичко и то завидно добре. Благодаря. Моля, нека да видим кой ще седи до теб до края на седмицата. Така, кавалерът на Оля се доказва като борбен мъж още с първата си глътка въздух. Малко преди секциото казват на майка му, че има проблем с бебето. Той до ден днешен е така с него. Въпреки това, той се появява на този свят с усмивка. Пътят му от дивана, на който заспива след паметен запой, до позицията на един от най-известните телевизионни водещи и продуценти у нас е достоен за филмов сюжет. Той вече има книга по въпроса. Да. Крайно време е да направят и филм. Да. Половинката му го нарича момче от звездите, защото погледът му е вперен все нагоре, а голямата му мечта е в рамките на живота му човечеството да кацне на Марс. Днес обаче той самият каца директно в нашето студио. Казваме добре дошъл на Иван. От Иван и Андрей, но без Андрей. Благодаря ви, да. Христов. Здравей. Здрасти, Иван. Здрасти. Здравейте, айде, благодаря си. Иван Христов, заповядай. Аз съм Кръг, по принцип, и малко смели сте като мекарите, като част от първите си гости, най-първите за защо сезона. Е? Ти си по-точната половина на вашата двойка, аз такова беше не съм останала. Аз съм по-точната половина на нашата двойка. Това е, но по-кръжката. Но много по-кръжката. И дано това да не се разпростряе във вашето студио, с вашите рейтинги. Толкова проблеми има. Ами сега последната кръщина, която те е сполетяла, каква е, щом с това започваш? Последната кръщина е изключително прозаична. Примерно, понеже чух, че за Гърция говорите, това е любима и моя дестинация. И в двете посоки така се случи, че свръхмодерният ми автомобил остана без фреон и нямах климатик, което беше доста... Остана без фреон? Електрическият автомобил? Да. Не, просто нещо се развали и така. Не си купувайте Тесла. Колко време стоя на границата? Друга кръщина е свързана с зарчетата, които ми се падат, когато играя на любимата ми игра табла и трябва да я прекъсна тази игра. Аз съм хабилитиран преподавател. Така ли? Имам трудове по въпроса, да. Той в сравнение с мен всички са преподаватели вече. Може да направи тя да идва в бой. И така. Какво изкарваш едно и едно непрекъснато, но не на дилбара, където има значение? Едно и едно не го изкарвам, защото не е лошо. Извинявай, две и едно изкарвам. Две и едно. Две и едно по-лошо, да. Не мога да кажа. Едно и едно в първата игра, в основната игра на табла, нищо не е всъщност. Ами не, много е. Много е идеално. Не, окей, заради... Окей, движи заедно. Добре. И не сам. И не сам. По някакво причина. Но когато съм аз, нищо не е хубаво, защото... Но важно е, че се падне в неподходящ момент. Добре, надяваме се нищо лошо да ти се случва. По-добре, на вас нищо лошо. Аз съм свикнал на мен да ми се случва лошо. Ти да не си наминал там някъде покрай тая ракета, дето от нас се опитват от известно време да изстрелят, защото тя има течове. Има проблеми. Да, бе, кажете с две думи за хората Артемида, това е Артемида 1, ракетата на НАСА, която е от години готва. Програмата е Артемида. Артемида е програмата. Ракетата се казва SLS. SLS. Space Launching System.
Благодаря. След тая. Не, след тая. Важни са тия думата. Аз много теми си бях приготвил, но всичко това отиде на кино, като ти видях пантелона днес. Нямаше нещо. Ако сме в виртуално студио, където разни неща могат да се появяват и да изчезват. Този пантелон. Дай да видим дали мога да се промени. Дай да видим. Не се промени. Не. Вижте, добре, значи сега в момента да ви кажа по-консервативен от мен. Да. Очевидно. Не, добре ти си. Искате ли да сме честни с зрителите и да разкажем какво стои за тази закачка? Това е от някакъв хубав момичешки магазин за големи момичета. Сега ти смисъл, това е проява на гъднярско отношение от страна на Иван Христов спрямо Александър, който не е правил така. Това е напрегнат на тема панталона си. Аз съм много щитен на тема панталона ми. Защо? Защото всъщност дълбоко в душата си той е безкрайно консервативен. Е, само се прави на много. Тези флорални мотиви не ми подсказват. Не, те просто обират релефа, мускулния релеф отдолу. Да, и то доста добре се го обира. Явно носа дрехи, които всичките го обират. Да, а, нали? Много добре се го обира. Аз съм чувала, че най-силната проява на добра връзка между момче и момиче, мъж и жена или каквото там, нали, е когато тя му разреши да носи нейните джинси. И те му стоят като чорпогащник. Много е хубаво. Момче и момиче, мъж и жена и поглежда към Сашо или каквото там бе. Ама се продължаваш си духовин и рано сутрин. Без фреон дошъл от Гърча. Браво! Той се е едно, че е слязал от совалката, която така и така не иска да излети заради течове. Ето, уважаеми зрители, така можеш да останеш успешен човек в България. Ако имаш бърза, духовита мисъл като Иван и независимо от часовия пояс я проявяваш. Особено на гърба на своите колеги. На тема космос може би ти панталона, защото е един вид репрезентация на големия взрив, който се случва преди 15 милиарди кусо. Ето, тук сме ние, виж. Да. И сега са злощастните опити да се изстреля това нещо. Ужас. И очертава ли се да се получи в крайна сметка? Нямам след като представа. Следиш космическите въпроси. Следа, че вече две изстрелвания отлагат. За мен е изключително важно това да се случи. Какво представлява страната с две думи? След около 50 години човечеството ще направи опит отново да се върне на естествения спътник Луната. Защо това е важно? В две направления. Чисто физически е важно, защото това ще бъде един външен пост, от който след това ще може да се атакува цялата Слънчева система. Но духовно е още по-важно, защото според мен цялата еволюция на човечеството е свързана не с погледа надолу, към газовата, политическата и не знам си коя криза, а е свързана с погледа на човечеството нагоре. И мозъка на хората е започнал да работи от момента, в който те си дигнали погледа и са видяли поляната, трябвало е да се настанят, после са видяли планината, после са видяли морето, а после са видяли звездите. И във връзка с това смятам, че колкото по-бързо човечеството отправи поглед отново нагоре, толкова по-добре. Не ми харесва така. А иначе конкретно, да. Какво ще стане? Манекени, облечени с специални скафандри, които са с едни специални сензори. Дай Боже, някога ще излетат. Ще направят една пълна обиколка около Луната. НАСА така прави. С Аполо 10 така е направила НАСА. Направила една обиколка около Луната и чак следващото Аполо кацат. Да, извинявай. Извинявай, да. Не си съвсем прав, защото независимо, че няма да има човек на кораба, все пак той няма да е празен. Там ще има един пътник. Овцата Шон. Това е някакво плюшено и плюшена играчка. Да, виж, която обаче е част от цялата маркетингова комуникация, която изобщо има маркетинг за има този и то проект. Много як. Да, да. Само влияш сайта на NASA или на SpaceX и първото, което е шоп. Не, искам да кажа дали маркетинг точно е определението, което трябва да се даде, но всъщност овцата Шон, тя е част от целия този процес и целокупното човечество следи как тя се подготвя в пералнята за повръщане и така нататък. Неколко опти сме гледали как се и се твърди, че това ще е наистина малка крачка за човечеството, но огромна за овцете. Когато се... И голяма за Шон. В интерес истината, аз съм сигурен, че някой го измислил това, подигравяйки се на човечеството, че всички сме овце, но това е друга тема. Да. Сега като го казваш. Илон Мъск. Функцията на плюшените играчки в космоса е да покаже чисто визуално кога настъпва безтегловността. Да. Когато тя е прикована тази възглавница, още няма безтегловност. Като изведнъж излети. Когато овцата литне. И овцата литва, да. А иначе те ще се върнат, сензорите ще покажат какво що. И дай Боже, следващата мисия да е успешна и да бъде скоро. Да, сега обаче ще ви приземим. Да. И освен това ще ви приземим. Извинявай, само да кажа, че това е всъщност първата стъпка към
кацането на Марс. Това е дългосрочният план на тази програма. Дългосрочният план е, да, дори зависи какви мащаби на време използваме. Това за мен е средносрочният. Дългосрочният е цялата Слънчева система, която ще бъде в краката ни, живот и здраве, да, ако успеем да уседнем на Луната. А ние, Иване, с една планета не можем да се справим, па подхванахме цяла ние Слънчева система. Ние не с една държава, с един град. И затова много краткосрочно отиваме в Люлин. Да, кажа, защото е време за спаринг. Пак си е друга планета. Да, репортер и камен Лисички се срещна очи в очи с нашумелия наскоро боксьор Трайчо Георгиев, който преди две седмици спечели първата си професионална победа на ринга. Боецът, уважаеми зрители, победи богаташкия наследник инфлуенсър Рашид Белеса в подгряваща битка. Значи имайте предвид, че той ще го би като на голямата гала вечер в Саудитска Арабия с основен матч между Александър Усик и Антони Джошуа. До този момент нашият наследник имаше 3 мача и 3 загуби. Повече за триумфа му и пътят от общежитието в квартал Люлин до голямата боксова сцена ще разберем ето сега. Намирам се в Люлин 1, в кипърските общежития, така ги наричат тук, и именно в този вход живее и боксьора Трайчо, който стана популярен с победата си преди две седмици в Саудитска Арабия, а това е неговия треньор. Здрасти! Здравей! Първо искам да те попитам с Трайчо, от колко време работите заедно, тренирате? И от няколко години сме заедно. Той тренира, работи и... Така, в последния момент се падна този матч, който едва ли не му промени живота. Със сигурност той е сбъднал една своя мечта, но как се стигна до този матч? Защо точно Трайчо? Защото принципно не се обадиха за друг боксер, но прецениха, че е по-добър. Искаха, нали, с по-слаба статистика, не че Трайчо е лош боксер. Просто игра с много добри боксери и има по-лоша статистика в интернет. И те прецениха, че ще е лесен противник за Рашид. Но... Само да кажем няколко думи за Рашид. Той, между другото, е популярен с това, че е инфлуенсър и богаташки син. Колекционер на скъпи автомобили, нали така? Да, точно така. Баща му е милиардер, много влиятелен човек в Дубай. Той е милионер. Човек с пари, не е толкова голям спортист, но просто искал да се докаже на ринга, но не успя за наша радост. И всъщност Трайчо така си извоюва победата. В същия ден, доколкото знам, са се качили на ринга много известни боксьори. Кои са те? Да. Ами Антони Джошуа, Александър Усик, Калум Смит игра преди това с Матю Бодрик, много хубав матч. Филип Харгович игра с един китаец, не мога да сетя името, но пак много хубав матч. Точно взето големи боксьори и самата зала имаше много известни личности. И за нас беше чест, че можеше да се докоснем до тях и да ги видим на живо. Всъщност виждам, че тук така, паралелите са големи. Не за друго, защото Трайчо живее в този вход, а всъщност се изправя срещу един милионерски син. Така че със сигурност на Трайчо му е било трудно. Естествено, че му е било трудно и до последно там, нали, като гледаш всички тия хора и тази атмосфера, обстановка, адреналин, в смисъл... Много добре се справи Трайчо с напрежението и затова игра добре и спечели. Предлагам ти да ни заведеш от тях и да го изненадаме. Заповядайте. Това е твоя дом. Да, да. От колко време живееш тук? Еми, вече четвърта година как живея тук. И това е твоето семейство, нали така? Това е моето семейство. Здравейте! Аз съм Камен. Надя. Гордеете ли се с Трайчо? Как няма да се гордееме? Децата радват ли се? Щастливи ли са? Амин. Много даже. А така. Добре да е. Ти очакваш ли, че може да се стигне до наистина едно такова развитие на нещата? Очакваш ли тази победа? Ами да. Да. Аз бех убеден, защото че печеним. Смисля, че си вземе победата за България. С нашия тренер, господин Асборо Георгиев. И бяхме много радостни. Аз между другото гледах клип от самата среща. Той по много интересен начин те надъхваше. Какво ти говореше през цялото време ти, докато беше на ринга? И метна, говореше ми, ще ти метна кърпата. Нали, това го прави за България, за жената, за децата, което мене това прекалено много ме амбицира по така да игра, за мога да си взема победата за България. Добре, не. А от тук на къде? Еми, от тук вече си продължава.
Още по-големи върхове имаш някакви мечти, свързани с бокса? Еми да, имам по-смисъл мечти да си ги сбъдна по-напред, да съм към бокса. В смисъл да има повече победи, не само тази да е. А сега вече като стана толкова известен, промени ли се отношението към тебе? Какво ти казват на улицата, когато те срещнат познати, непознати? Еми, гордеят се. Също много хора се гордеят, радват се. Което за мен това е голямо удоволствие. А не те ли сварят повече малко? Все още не. Да, да допитаме дамата. Не, не знам, ревнувате ли се? Ние сме доста години заедно, няма как да се ревнуваме, защото първо, как да го кажа, смисъл, ние си имаме доста голямо доверие. Защото сме създали две деца, семейство и не са малко годините, които живеем заедно. И то прекрасни деца, между другото. А иначе, остава ли ти време да тренираш покрай работата, защото знам, че ти имаш две работи? Не, не ми остава време, защото нямам тази възможност. С какво се занимаваш всъщност? И работа в ресторант зад Народния театър, като охранител и строител, общ работник. И в обедната почивка притичваш до боксовата сега? Не, обедната. Намирам някакво време, нали, така минимално, колко да потренирам час-два. От седмицата поне минимум един-два пъти. Разбрах, че между другото за малко да не заминеш за Саудитска Арабия. Какво се случи? Е, това е вече конфликт съм имал с едно момче, което недоразумение се учих и за това. Ама понабили го? Е, това, че го понабих, ама... Той един удар, не е повече. Ето толкова стига, толкова стига. Добре, предлагам ти, без да ме биеш много, да отидем сега в залата, за да видим всъщност как преминава една твоя тренировка. Съгласен ли си? Да, съгласен съм. Това, което пропуснахме да кажем преди малко, е историята за подкупа покрай мача в Саудитска Аравия. Да, преди мача, предната вечер, ни предложиха пари. Страчо, няма да кажам цифрата, че не е коректно. И хората не бяха малко парите. Знаме, че Страчо няма пари, момчето бедно е. Мисъл, работи си, тренира и не може да прави... Мисъл, не е конфликтна личност. Но идеята е била да ви дадат тези пари, за да може той да загуби. Да, за да може Трачо да не играе на 100%. И категорично отказа. Много се зарадва, бях щастлив. Вика, казва тренер, това е един път живота шанс. Сани е паднало, играме дори да загубиме. Няма да съжаляваме. Рискуваме, играеме. Кога ще са следващите му срещи? Ами следващата неделя на 11 септември, да, в залата тук, в боксов клуб Славия. Ще правим демонстративни срещи, на които и Трайко ще участва. Ще го подготвиме добре, ще му намерим сериозен противник и надяваме се да спечели и да тръгва с победите напред. Еми аз му го пожелавам от сърце и между другото сега, ако бяхме на живо, трябваше да се обърна така към камерата и да кажа, де си Сашо, това е... Стига си излагал, не сме на живо. Килограма. Ето виждате, това е успеха на Трайчо от Люлин, който действително става първият победа в професионалния... Жив и здрав, да играва дълги години. Добре, обаче сега да поразсъждаваме малко. Колко хора според вас в положението на Трайчо пред избора да вземат парите на този пич, който се казва Money Kicks, което в буквален превод е пари да ритат, нали, сина на милиардера и така нататък, ще каже в крайна сметка не. И нека, и чакай, да, и залога само да добавя Трайчо, вече сериозната част на историята, че Трайчо работи, ако нашите си здраве, на две места. Значи веднъж е охрана в нощно заведение, а втори път работи като общ работник. Има две деца и жена. И едвам свързва двата края. Тоест, това не е човек, който може си позволи да отказва пари наляво и надясно. Аз не мисля, че едното е функция на другото. Е, как да не е? Хората за оцеляване трябва доста хора, неща. За много хора едното е функция на другото, знаеш. Да, и това знам. Да. Ето, това е 99% от хората, това правим. Моля? Компромиси със себе си в името на оцеляването. Трайче обаче не. Или в името на, на модата. Да. И сега ще ставиш мода, Иване. Айде, ако обичаш... да?
Не, не, аз казах, не съм убедена, че е функция социалния бит и условия, при които живееш, и статусът ти е функция на решения, които по-скоро са свързани с усещането, с себеусещането и значимостта ти в собствените си очи. Така мисли, аз не знах, но се оказа, че Иван следи какво се случва. Това беше уникална гала вечер и гледах и на Трайчо мача. Да, жив и здрав, че победи така добре. И всички останали. Но за да се върнем на космическа тема и да затворим преди реклами, кой знае какво ще намерим, когато излетим в далечния космос? Може да намерим паралелни вселени, в които времето не тече, както ние сме свикнали константно, от начало към край, а тече от край към начало. Има много литература по този въпрос. Да, за референция гледайте доктор Стрендж. В една такава вселена, не Трайчо е подгрял Джошуа. В една такава вселена, където времето тече отзад напред, не Трайчо е подгрял Джошуа, а Джошуа е подгрял Трайчо. Обаче Джошуа е взел парите, за да падне. А Трайчо не. Добре, внимателно с Джошуа, защото аз съм die hard friend на AJ, така че всичко лошо го приемам лично. И така иначе и в тази и в онази вселена сега е време за реклами. Първите за сезон 12. Отново става въпрос за преди обед.